Какво снима, дедо? Снима как да не работи. Да, снимам как да не работи, да. Айде, работи. Дедо го снима. Не можеш да го дръпнеш басейна. Защо толкова много вода наливаш? Нали виждаш къде отива тая вода? Не, така не. Така не. Няма да стане така. Пате, какво стана сега? Много пясък. О! Нали тук искаш да работиш? Какво правиш там сега? Много ми тикат. Какво ти е? Да си миеш очичките, тя вода, нали не е чиста? Чиста. Да бе, чиста. Това, което правиш, какво е сега? Какво правиш? Малко ми тикат. Дани, много е топло. Айде да влеземе да спинкаш. Чуваш ли? Дани! Айде да спинкаш. Тук няма това. Няма, той Дани ги свършил. Лягаш ли да спинкаш? Не. Защо? Тук няма това. А кога ще спинкаш? Кога ще спинкаш? От пак. Тук няма това. Добре, нали го напълни сега? Достатъчно. Стига толкова. Тук няма това. Какво няма? Има достатъчно.